Димитров. Страхотно спира на топката. Радослав Димитров обаче успя да му отнеме. Ето го Радослав Димитров, който опитва удар. Страхотно изпълнение на Радослав Димитров. Топката среща на пречната грена. Славия Бенен няколко сантиметра от това да победе в резултата с... Да изнеси своя съперник. Богоров, добро включване на централния защитник. Радослав Димитров е дясно, зад него е Неделев. Центриране на Димитров, Гъргоров играе с глава. Кире Ристевски. Радослав Димитров, хубав финт. Прибра топката. След това центрира с десния крак и 3 на 1 за Славия. Много хубав епизод в двубоя. Марчев с глава се възползва от перфектното центриране на Радослав Димитров. И някъде около 30 минути преди изтичането на редовните 90, до голяма степен предрешава изхода на двубоя. Още веднъж хубавото центриране на Радослав Димитров. Закъснявата реакция на Николай Костов и точния завършващ от крайна сметка загуби. Виновника в тази ситуация да бъде загубена топката бе Янко Сандански, който измъчи Галин Иванов с това подаване. Банинг към Янков. Тръгва по крилото Радослав Димитров. Успя да го види Чавдар Янков. Подаването е точно към Радослав Димитров, който сега центрира възможност за Курдов, който стреля 1 на 0 за Славия. Славия побежда в 19-та минута в резултата. Гол на Атанас Курдов. Превъзходна атака на Славия, бих казал. Всичко започна от великолепния пас, който Чавдар Янков хвърли в дясно към Радослав Димитров. След това се стигна и към точното центриране за Атанас Курдов. Мат в три хода за Станимир Стоилов и неговия отбор. Славия побежда в резултата. Обрак в действията. Сега Живко Желев точно към Павле Попара. Той сега има пространство. В дясно на Радослав Димитров. Заигра като полузащитник през второто полувреме Димитров. Отново обрано центрирането от Величко Величков. Висока оценка за двамата централни бранители. Високите Дяков и Величков. Добре е подадена топка на Галин Иванов към Радослав Димитров. Това е шанс за Славия, удари гол. Атанас Курдов с петото си попадение от началото на сезона изравнява резултата след точно час игра на стадион Славия. Чудесна работа на Галин Иванов и Радослав Димитров. И трябва да кажем заслужено, белите изравнява. Точно каза, че дясната зона вече е взета от Радослав Димитров, а пък Галин Иванов се прибра малко по-навътре и запълни възможните някакви празни пространства пред наказателното поле на гостите. Твърде много се насипа. Здравко Лазаров се подготвя да влезе на терена. Най-вероятно Петър Димитров ще бъде заменен. Да видим. Здравко Лазаров, въпреки напредналата си футболна възраст, е играч, който може да раздвижи атаката на Славия. Изключително опитен. Така че ще отполза Здравко Лазаров със сигурност за отбора на Вили Вуцов. Междувременно Славия напада от дясно. Възможно за центриране на Радослав Димитров и 2 на 2! Какъв матч на стадион Славия в Овче купел! Ливраменто бележи с глава. Много кратка беше радостта на пловдивчани, които поведоха с 2 на 1. Прекрасен пробив на Радослав Димитров. Меко центриране към Ливраменто и 2 на 2. Нямаше как да реагира Адам Стаховяк от много близка дистанция. Бившият футболист на Берое Ливраменто насочи топката с глава в неговата мрежа. Много хубав гол на Ливраменто. Чудесно центриране от бразилеца, но грешка и на Матютю при изнасянето на топката. Това е Радослав Димитров. Включва се Цветомир Панов. Ето едно хубаво извеждащо подаване. На скоростта влиза футболист на Славия. Удар на Веселин Марчев. Спасяване и на Божидар Митрев. Добро първо докосване на Фернандо и в крайна сметка белите много за кратко обаче загубиха топката и отново владеят и имат възможност да атакуват. Сега отправена топка към Радослав Василев. Тук обаче вече Божидар Митрев излезе много находчиво. Зачете по най-добрия начин тази ситуация. С номер 14. Да видим дали ще настъпят преустройства в схемата на игра на Нефтохимик. Хубаво центриране на Радослав Димитров и неточен изстрел от границата на вратарското поле. Галин Иванов.
Василев и в предни позиции с номер 9 Атанас Курдов за отбора на любимец на вратата Цветомир Цанков. С номер 18 Илия Муни, с 13 Величко Величков, с 3 Танко Дяков, замененият Тодор Колев, който бе получи контузия. Те просто се опитват да запълнят пространствата, да не оставят коридори, през които да може да бъде изведен някой от бързите нападатели на България. Нито в този момент Неделев изкача зад защитата. Дмитрия на съказателното поле е Бедоя или Пенев. Последни игра с топката. След това удар от движение и града. Подцени тази топка Благой Макенджиев. Явно мислеше, че ще бъде доста по-далеч от... Няма нарушение срещу Георги Петков, Фернандо Дасилва, Костадин Георгиев е излязъл напред, Дасилва продължава да задържа в пенала, удар на Дасилва, топката е избита малко пред гол линията. Чудесен шанс за Славия да поведе с 2-1 и да стигне на практика. Страничното хвърляне бе изпратено към Чавдар Янков. Радослав Димитров сега, ще пробва ли удар Радослав Димитров? Да. Отново нещо, за което ви говорих и преди малко. Твърде леко бранителите на Локомотив. Лиери срещу него. Надигран от Ивелин Попов. Той центрира в наказателното поле. Топката е изчистена. След това Поповен изстрел на Радослав Димитров. Твърде малко за половин час игра. Веднага ти казвам, че имаме страхотна публика, огромен залог в този двубой. Сега възможност обаче за Славия. Павле Попара е в наказателното поле на домакините, но успяха двама беройци